Хасан Кейф е исторически район, разделен от река Тигър. Историята на областта датира от преди 12 000 години. Обявен би бил за природен резерват през 1981 година. В резултат на построяването на язовир Илису, част от историческото селище остава под водите на язовира през 2020 година. В историята градът се споменава с имената Кахус и Цефа, думи произлизащи от сирийски и означаващи скала. Това се дължи на факта, че местните жители издълбават своите жилища в скалите. Поради това градът е бил наричан още Пещерен град или град на скалите. Хисти Кейфа на арабски. През османския период става Хисти Кейор, а малко по-късно Хаса Кебар. След това името се променя на Хаса Кейхун. При разкопки са открити находки от 3500 до 12 000 години. Селището имало много стратегическо значение. То е създадено по пътя от Анадола към Горна Месопотамия, на едно от най-удобните места за пресичане на река Тигър. То е било винаги гранично селище между различните завоеватели. Първо селището е владяло от селевкидите, 2-3 век става част от Римската империя. През 363 година император Константин построява две крепости за защита от селевкидите. В 4 век селището става център на сирийската епископия. През 640 година е завладяно от мюсюлманската армия на халифа Омар. След това е завладяно от оняидите, абасидите, хамданидите, а в 1102 година е превзето от айнибидите. През 1260 година е превзето и унищожено от монголите. Градът вече никога не може да върне старата си слава. Превзете след това от войските на Узул Хасан през 1462 година. В време, когато империята на Узул Хасан управлява всички земи в този регион. Присъединени към османските земи през 1519 година. Но поради промяна на основните търговски пътища и водените непрекъснато войни наоколо, неговото значение отпада и то окончателно го загубва. В по-нови времена, когато е решено да се строи язовир Илису, се построява нов град Хасан Кейф. За няколко години са преместени важни исторически сгради на ново безопасно от водите място. Създаден е културен парк на брега на новия язовир, където са тези сгради. Мостът на река Тигър на това място през хилядолетията е бил основата за развитието на селището. Най-ранното споменаване за съществуване на мост е от 638 година, построен от халифатите Умаят и Абасид. Има сведения и за по-стари мостове на други места по реката, но те никога не са имали славата на този мост. За римляните се говори, че въпреки техния огромен строителен гений, те са имали проблеми с строежа на мостове с огромна разлика в дебита на реката през отделните сезони. А тук случай е точно такъв. За последният мост
който е вече под водите на езовира, се предполага, че е построен в средата на 12 век. Мостът е имал 4 основни арки, общата дължина е била около 200 метра. Има и теория, според която централната част на моста е била дървена и се отмествала при нападение. От двете страни на моста е имало специални стаички, където се е събирала таксата за преминаване на моста. Както виждаме, нищо старо не е забравено в наши дни. При преместването на някои от ценните стари сгради са използвани иновативни технологии. В гробницата на Зенел Бей е отнята 30 см бетонна плоча на пода с градени хидравлични елементи. С хидравликата конструкцията и гробницата са повдигнати на 3 метра, като са поставени носещи колони с диаметър от 22 см. След това е отлята 90 см стомана бетонна плоча под вече повдигнатата сграда с плочата от 30 см. В разликата между гробницата и основата е направен идеален път. Вкарани са мощни ремаркета с лекачи и конструкцията е отпусната с плочите към платформите. По специално изработен път с максимален наклон 4%, цялата тази конструкция е приведена до новото място. Хидравлиците се повдигат, платформите се отстраняват и сградата внимателно се поставя и отпуска на новото място. Тази работа продължава от 12 май 2017 година до 16 декември 2019 година. Век, по същата технология е била преместена в новият археологически парк. Новият археологически парк, който се намира на ниво по-високо от нивото на езовира и специално пригодено за големите тежести, които ще бъдат там, са преместени 6 от най-значимите исторически сгради от Хасан Кей. Тук те ще останат, а не под водите на езовира.